Саши! Чакаш ли? Какво снимаш? Какво, Даниел го няма, а? Що ме снимаш? Нормално, помагат се. Не. Чу. Саши! Чакаш ли? Какво снимаш? Какво, Даниел го няма, а? Що ме снимаш? Нормално, помагат се. Не. Чуто е. Оле, това е Даниел в едно такси, ме. Ма не давам пойма, много ми свечи в очите. Опта е гадна, а? Това е Даниел. Какво е? Това е жив пример за педерастизма в България. Виж, каквото сме. Оня за жилетката там. Ей, то пич. Пис. Виж го. Ей, бах ти пича. Жив педераст ме. Като си говорим за педерасти, няма да говорим. Виж сега, може да снимаш малко и циганите, виж. Къде си? Ми виж сега, там са дали, виж какво правят. Той един пенсион. Айде сега, това значи чек 6 без 10. Благодаря. Това е. Чай да се научи на стъпките. Да, чай да видим Сашо какво прави. Ето го и Сашо, Да няма такова да е в тях. Радка е няма. Отива към тях, бе. Иска да дойде. Супер се. Как не е срам. Сега тръгваме и към, там. Към главната. Даниел влиза в аристократа. Оле, това е от футбол, ме. Сашо се намесва. С кого играете? Капачка. Може ли с нас? Чакай да върнем така. Много хора. Това е, пак не можаха да се разберат, много са просто там. Ай, ти сте папара, смъни се. Това е девойките, която се смееш. Оле. Ай, ония другите, дето се смеят там и... Кой бе? Кой се смее там? Саши. Малко фани долу кадър, надолу. Краката, краката. Атка. Усичи се, ако се. Атка. Добре, ама от тази страна, долу. Хай сега отзад. Сега отгоре, отгоре. Отгоре, фани ги. На стълбите ли скача? Много стара телевизия. Фани чупката. Без манекенки. Стой!
Hadi. Значи това явим пример как се прибива един полиски до шаманар. И тази това ще извиваш му ръката и тук му ще биш на глава отзад. После си умориш така и... Виж, той пак се опитва да направи нещо, ама... После си огониш най-брутално, знаеш. Снимай Анета, Анета, аз ще върна. Ани ми друга. Това ли е Анета, бе? Да, това е Анета. Я викнете. Да, тя вече Сега да ни чуят, защото казах, ще се пацици. Къде сте тръгнали?